Здравейте, приятели на конете! Днес сме в конна база Ахил. Намираме се в село Истица. Както знаете, нашите приятели от Animal Rescue център, Шерлок и Шекспир, както и другите ни 4 приятели, имат нужда от ежедневна грижа. Днес с моята приятелка Сузана ще ви покажем как се почиства кона. Първо ще започнем с твърдо пластмасово чесало, което помага за падането на излишните косми и свалянето на грубата мръсотия. Винаги минаваме пред коня и почистваме и от другата страна. Това за коня е изключително приятно и го възприема като масаж. След като вече сме изчесали коня с твърдото чесало, преминаваме към изчеткване с по-мека четка. През лятото има доста мухи, но редовното чистене на конете спомага да не ги тормозят чак толкова много. Първо почистваме цялото тяло, след това преминаваме към почистването на главата и муцуната. За целта ще използваме по-меко гумено чесало. Минаваме отново с четката, за да загладим косъма. Сега преминаваме към ресането на гривата и опашката, което става със специална четка. Когато режем опашката на коня, трябва да знаем, че тя се състои от много дълги косми, които израстват за много продължителен период от време, затова е важно да не я късаме. Процедира се последния начин. Опашката се хваща и се започва да се реше първо от върха. След като сме сресали върха, постепенно прихващаме опашката по-нагоре, докато така разрешим цялата дължина. Трябва да внимаваме, когато разресваме кочана на опашката, за да не дразним коня. Освен че ще направи Сузана много по-привлекателна, плитката, която ще изплетем сега, ще й помогне да се поти по-малко, тъй като нейната гъста грива спарва врата й. Готова ли си да снимаме? Сузана вече е почистена, сплетена и готова за вашата любов и внимание. Можете да я посетите тук на конна база Ахил, където ще намерите и нашите тениски за кампанията Земя на конете или на посочените телефони.